И какво става, терици? Аз съм Трилика БГ и днеска ще почне една нова поредица на Драл Стикман. Епизод 1 или епизод 2? Естествено ще почнем от епизод 1. Поне сме пичове. О, сега ще драскаме. Уха. Много съм добър в рисуването на телефон, така че да се знаете. Чай бе, приближиме го малко. Той е много тънко. Къде? Оф. Лия. Ще направя едно обратно лице. Ужас. Така, готов е. Идеален. Направо перфект. Сега как се върви така, бе? Ето как. Сега... Избиране на всичко. Копиране, споделяне. Не. Бокс! Отвори я де. Ама направил съм го хипербавен. Не. Ще обидам. Чай сега. Перфектният ключ. Иди го сме. Гади идиотщината. Вай. Много добър художник съм, бе. Ай, отвори тъпата кутия. И какво беше ти сега? Кое искаш сега? Ай, върви по-бързо, де. Бягай. Бягай, защото сигурно ще трябва. Беги, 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 рън, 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 ари беги, бе. Сега, кой искаш? Рашка? Кой искаш? Кажи кой искаш, ще го направя веднага. Защото съм много добър. Балонче искаш, добре, бе. Гади, добре. Oh, no. Oh, hell no. Сега дай да ти нарисувам балон, бе. Абе, човек, ти наистина ли летиш ти, бе? И как му се клати главата. Какво искаш? Що ти е яйце? Драконче. Че е пред дракона. Качвай се отгоре. Sword! Добре. Ето ти Sword. Как е забавната игра. Бягай, бягай, чумата да се изде. Бягат как? Как е забавната игра. Сега пожаргасител ли ще ми искат аз? Ти, приятел, ти осъзнаеш ли, че въобще не го биеш? Правиш, ихи, как се стиш всичко? Майко, този нормален ли, бе? Иха. О, ти скаш. Готов. Ай, наводни се си.
Уж искаш ли? Човек, вземи си сворда, бе. Защо не си взе сворда, идиот? Ай, акули. Драо, дрейн, Уха! Остана, бе. Биката Everyday. И какво беше това? Get up. Окей. Какво пък е това? Защо го включих? Какво трябваше да се получи тук? Може би трябва да отида. Сега отивам на епизод 2. Защо изведнъж се включи скапаната музика? Защо? То ще стане по-готино. Надявам се. Ще бъде с 4 ръце. Как вика? Ужас. Изсъм. Shout no more general leather. Каква кожа искаш, бе? Готово. Що ти беше с кожа? Омага. Може би стълбичка искал. Хубаво де, как вика и спи. Тайгър костюм on me. Как да ти направя тайгър костюм, бе? Много добре рисувам, хора. Човек, аз съм най-добрия в изобразителното изкуство. Готово. Идеалният тайгър костюм, човек. Тик, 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 тик. Айде. Отиде. I think I have this costume. Ай, птички. Oh man, my costume game on. Та си играе много готина. I have an idea, draw a bucket in my hand. Кофа, как да ти направя пък кофа? То моето повече на чаша да прилича. Това е хубавата. Айде, намокрихме му кожата. Защо просто не поиска воден пистолет, брато? Elevator. That's handy. Какво ще правиш вътре, пиче? Иха, четишко. И сега? Но! Как викат като идиоти. Майко, ужас. Айде, как стои? Let's turn this elevator. Draw some wings to this elevator. Страшно.
Айде бе. И ти като свържеш, дали ще надключи друг левел? Качвайте се на крилата ми. Мамка. Oh, I can't look. Trampoline. That's really good touch. Където е бутон? Гачакото. Thanks for the help. О май гъбе. Нямам ли трети епизод вече? Защо нямам трети епизод? Хубаво, после ще го мисля. И смятам това да бъде за първи клип от Draw a Stickman. Чао, телици. Ще се видим скоро. Чао!